Меркурий се готви да стане ретрограден. Вече отдавна е в ретроградната си сянка и само 2 дни по-късно след това събитие, след този концерт на 16 юли на Coldplay, всъщност само 2 дни след това става ретрограден. Така че това е много важно, тъй като управлява този Марс, за който говорихме, и управлява Венера, Марс и Венера, които са квадратура, в 6-тия му дом на работата и подчинените също така че тя, дамата, с която той всъщност изневерил, е моя подчинена. С тази карта виждаме, че най-предизвикателните теми ще са свързани с 11-тия дом на приятелите, социалните движения и социалните мрежи. Изобщо интернет и социалните мрежи също са в 11-тия дом, както и 4-тия дом, свързано с жилището, дома, личния живот, семейството и родителите. Както виждаме, също Сатурн транзитира през 4-тия дом на господин Байрон и е в опозиция с неговия натален Плутон, който също държи тайни и скрити неща. Също така Юпитер преминава през 7-я дом на Байрон и можем да си кажем, ама как така? Как е възможно това, след като в момента той изневерява на съпругата си? Ами всъщност в социалните мрежи всички са на страната на съпругата му, всички я защитават и застават плътно зад нея в този труден момент. Така че от една гледна точка всъщност е много добър момент за нея, т.е. тя получава абсолютно цялата подкрепа на всички и най-вероятно ще спечели много от този развод. Така че отново виждаме колко буквално ни говорят транзитите.